За Берой, традиционно като домакини със светлия си екип. Джонс, Шейн трябваше да се повтори този спорен ток. И финал заради моите дълги пътувания и премежди в Швейцария, но го гледах в понеделник на запис. И ето отново имаме мистер Бум-Бум. Разбира се, че ще опъне еластика Шейн Гибсън. Когато ти тръгне с тръвата така от... Яне Петровски. Сега вече ще има забивка от страна на Арън Джонс. 10-0. Пазане плътно от Ники Николов. Измъква се тук, изгледа срещу Гуду и проработи това. Стана пак мисматч. Стана... Ето го почва отново в игра. Яне Петровски. И много кош за Джеки. Петровски, който сега хубаво пробива отклоняване, където е на крилото, където абсолютно сам беше Предраг Паш. Браво на ще Тешо. забие. Това е вече друго. 207. Хубава бърза атака. И ето това вече е нещо сериозно. Това напомня началото на матча. Само 4 точки е разликата. Значи имаше проблем с таблото преди малко, когато казах, че е 10, но пък тежкият грузинец. Просто трябва да го видим от някакво различни ъгъла на повторението при възможност, защото беше наистина фантастично изпълнение. Юб, Райли Рос към Арън Джонс беше и фаулиран. Отрешаването на иракски кръстословици повече и се насем отново на терена. Тихомир Желев пробва тройка и най-после получлива стрел. Магдевски търси пак Шерабидзе, но Шерабидзе беше покрит страхотно пресичане от страна. Мистер Бом-Бом показва, че може. Доста високо натискат македонците. И въпреки това те вкарват и изравняват резултата. Магдевски, хубаво Стайч. Чешкович стига до края и бележи отново ФН Индустри с точка напред. Тошко Тодоров от средна дистанция. Мари Гуду, браво! Перфектна доставка. И сега е момент. Браво на Тенчо Тенчев и естествено обаче Мари Гуду трябва да вкара трети път майка и баща и каже фаул. Назад. Николовски, Чешкович. Пет. Олеле. Яне. Минута до края, само 2 точки разлика. Тенчо Тенчев, лош пас! Много лош пас и ето! Чешкович изравнява прекъсване за Бероя, 49 секунди. Няма ли да станат 5 секунди? Няма да станат. Гибсън? Не. Много трудно беше с това обръщане във въздуха. ФН Индустри запазват шансовете да се класират за полуфиналите на Балканската лига през този сезон.